да гледам към обектива. Камерата ме обича. Камерата ти обича? Пък ти си е бахти пича. Не е вярно това. Никой камера не ме обича. Така ли? Да. Чакай, че малко се сгърбил. Супер, така. Разкажи нещо за себе си. Нищо не мога да кажа за себе си, защото е тайна. Какво искаш да кажеш? Какво правиш това там? Каквото и нещо. Това нали знаеш, че получавам ли правата върху клипа, като го кача сега в интернет? Ами... Снима ли? С камера снима ли? То с телефон? Къде гледай сега? Камера едно, гледай. Къде? С коя камера свети? Къде да се обърна? Добре, още 5 секунди запълни неловкото мълчание. Ама защо? Ти сериозно снимаш? А? Какво ме снимаш?